Тези дни от печат излезе книгата "Четенето може да е лесно" на доцент Екатерина Тодорова, преподавател в Нов български университет и известен наш логопед. Книгата вече набира скорост по книжарниците. Другото така важно е, че днес се навършва 1 година, откакто проведохме първия разговор и така замислихме как да изглежда книгата с доцент Тодорова. Първият ми въпрос: на корицата пише, че книгата е за децата и за техните родители. Точно. Сега за децата ясно, трябва да се научат да четат, но защо и за родителите? Много хубав въпрос, много благодаря. Защото като професионалист, който работи вече повече от 30 години в областта, винаги съм смятала, че сме длъжници до голяма степен на родителите. Тъй като обикновено, когато пишем за колегите си, пишем за студенти, но някак забравяме за родителите. И когато става въпрос за овладяване на някакво ново умение, винаги родителят трябва да разчита на специалиста в кабинета. Ако детето получава някаква специализирана помощ, винаги разчита на съветите, които дава специалист. Само че по този начин ние изолираме всички деца, защото всяко едно дете след 5-годишна възраст му предстои да се запознае с магията на буквите. И най-хубавото нещо и най-добрият начин, по който може това да стане, е вкъщи с мама или с татко, с книжката, да открият заедно тази магия и да се забавляват. Мисля, че така би било най-добре. И тук аз искам да благодаря на вас, защото идеята вече беше ваша, за това да направим тази книга в такъв формат. И това някак мен много ме вдъхнови, защото си казах, ето това е момента, в който да направя жеста към родителите и да им се отблагодаря за всички за цялото съдействие, което са имали към мен като логопед през последните няколко десетилетия. Доколко подготвено трябва да е детето? Трябва ли да може да прочете името на училището, като започва първи клас? Или да познайва буквите? Сега, ако ме питате за моето лично мнение, то се различава до някъде от това, което се случва реално. Лично аз смятам, че едно дете има цял живот пред себе си да учи и много кратък период да бъде дете. И аз бих казала, нека детето да започне първи клас без да може да чете, без да може да прочете как се казва училището. И това ще прави в първи клас. В същото време обаче, реално това не е така, защото от повече от десетилетие предучилищното образование включва в детската градина и в последните групи, включва и запознаване на детето с буквите и едно начално ограмотяване, това то да може да не само да разпознава буквите, да може да свързва с рички, да може вече да чете първите си думи и първите си кратки изречения. Моят опит показва, че ако се случи така да тръгне дете на училище, което не може да го прави, дете, което ние професионалистите казваме в статистическа норма, т.е. дете с типично развитие, което няма абсолютно никакъв проблем, попадайки в училище, без да може да чете и да пише, заедно с други деца, които първо могат да го правят, а част от тях го правят и гладко,
с добра техника на четене и написане, това дете е обречено на едно трайно изоставане, защото още при самия си старт, както казва, например, Уинстън Чърчил за неговите първи стъпки в училище, защото е дислексик, още в началото на състезанието разбираш, че си най-отзад и може би няма да можеш да наваксаш. Ето защо направихме тази книга да бъде подходяща за едно дете след 5 годишна възраст, да му бъде забавна с едни изключителни изображения, които са направени не от един, а от 3 художници, благодарение на издателството, за да можем да по забавен начин, под формата на игра много често, то да може да се запознае с четенето и с писането и да се тръгне по един спокоен начин в първи клас. Трябва ли детето да има предварителна някаква подготовка преди да започне да се занимава с тази книга, или от нулата може да... Абсолютно от нулата. Книгата е направена така, че изобщо не изисква предварителна подготовка. Разбира се, тя е подходяща за деца след 5 годишна възраст. Въпреки че моя опит вече показва, книгата е съвсем прясно издадена, но вече имам обратна връзка от родители, от деца. Така, това, което имаме като обратна връзка е, че дори и по-малки деца с удоволствие разглеждат, защото много ги привличат изображенията. Но все пак, когато говорим за овладяване на четенето и на писането, тъй като това все пак е един процес, който е най-сложното нещо, което ние правим по отношение на езиковите си умения. Ето защо аз мисля, че все пак трябва да се съобразим с възрастта на детето и единственото предварително условие е да поне на 5 годишна възраст, преди да започне да така целенасочено да овладява буквите и уменията си за четене, но нищо друго не е необходимо. Да. А как започва книгата? В началото какво научава детето? В началото... Първите 10 страници. Първите да взема да погледна. Шегувам се, да, но в първите 10 страници няма да я разтварям. Зная какво има в първите 10 страници. Започваме. Сега първо тук съм длъжна да кажа, че всичко, така, тази методология, която е вътре в тази книга, тъй като това, което се предлага в книгата, то е на базата на моя терапевтичен опит от една страна. От друга страна обаче категорично трябва да кажа, че тя е създадена в традициите на българската логопедична школа и на труда и на работата на колегите преди мен. И всъщност в тези традиции ние започваме първоначално с овладяване на буквите на гласните звукове. Защо това е така? И първите 10 страници, даже малко повече са това, условно казано, защото на буква имаме между 2 и 3 страници с упражнения. Защо е толкова важно първо да се въведат буквите на гласните? Защото това позволява още при въвеждането на първата буква на съгласен звук, ние да дадем една крачка напред, с това детето да овладее сричката, след това да овладее първите си кратки думи и първите фрази или изречения. Защо това е изключително важно? Защото в този много труден, имате предвид, че това да се научиш да четеш не е никак лесно, и в този много труден, овладяването на това много трудно умение и преобразуването на един визуален образ, какъвто е буквата, в един акустичен символ, какъвто е звука, който изговаряме, е един труден процес. В същото време детето трябва да разбере
колкото е възможно по-рано, какъв е смисъла на това да може да чете и съответно да пише. А именно, че това е още един начин, по който ние можем да се изразяваме и да предаваме информация. Дали ще говориш, или ще четеш, или ще пишеш, предаваш информация и това е смисъла. И това е нещо, което работи. Виждала съм не един път радостта в детските очи, когато прочетат първата си дума или първото си изречение и щастието, което изпитват, че са го прочели и че са го разбрали. И че са разбрали смисъла на това, защо трябва да се научат да го правят. Тоест, родителя, първата му мисия е да обясня на детето колко е хубаво да прочете нещо, да може Точно в така. тая книга Сега, за да бъде по-лесно за родителите, освен че в предговора на книгата има общи съвети за работа с цялата книга, във всеки един от модулите, или ако не ги наричаме модули глави, но всъщност всяка нова буква е различна глава или различен модул в книгата, към всяко упражнение има съвети към родителите, какво точно да кажат на детето, как да го обяснат. Отделно от това са написани инструкции, защото бих казала, че едно от най-сложните неща, когато разговаряме с децата по повод овладяването на някакво ново умение, как ще му поднесем информацията и каква инструкция ще му дадем за изпълнение, така че то да ни разбере правилно. Така че в тази връзка сме улеснили родителите и мисля, че специално с тези обяснения, които са конкретно към тях и единствено към тях, мисля, че сме до някъде иноватори на книжния пазар в детската литература. Аз поне не съм срещала до сега да е правено в друго издание. Да. Тоест и родители, които не са подготвени филологично или изобщо не е да не са необходимо. педагози. Разбира се, изобщо не е необходимо. Това е най-хубавото на това издание и най-вдъхновяващото за мен, когато го правих. Тъй като аз съм автор и на други издания, някои от тях са с практическа насоченост, свързани с определен вид терапия на говорно нарушение или на нарушение на писмената реч, но те са писани за колеги. Там колегата, когато види дадено упражнение, то няма нужда да се обяснява какво трябва да прави. Да. Тук най-вдъхновяващото за мен беше, че говоря с всеки един родител и няма никакво значение. Всеки един родител, независимо от неговата професия, общува с детето си, учи го на това, че ябълката е червена, например, и какво означава абстрактно понятие като любов, например. Същото нещо по този начин е обяснено и за четенето. Добре, да продължим с съветите към родителите. С какво темпо да работи детето и родителя и как да реагира родителя, ако детето не се справя с нещо някъде? Темпото е такова, каквото го налага детето. Децата са много различни. Едно дете се справя с дадена задача по-бързо, отколкото друго дете, което не означава, че първото дете е по-умно от другото дете. Просто всеки има... Да, нека да успокоим родителите. Да. Всеки има индивидуален, абсолютно индивидуално темпо. То е свързано и с начина, по който едно дете преработва информацията, има различни модели. Едни са по-аналитични, други пък са по-глобални, по-бързо хващат общите неща. Точно така че темпото го налага детето. Ако се случи така, че детето не се справя с нещо, в това няма нищо страшно. Ние не го изпитваме. Няма нищо лошо в това родителя да обясни или родителя да направи упражнението, което е дадено, пред детето.
В такъв случай единственото условие е детето да бъде изложено на писмения текст, детето да бъде изложено т.е. да гледа упражнението, родителя да посочва какво прави и следващия път то ще има успех. Как да... Известно е, че децата така бързо губят търпение. Как да поддържаме интереса на детето? Сега, сега първо трябва да кажа, че упражненията са направени съвсем умишлено така, че в тяхната последователност да се изисква различно умение. Неща, които знаем от практиката, че са по-трудни за децата Да. и те отнемат повече мислене, по-трудно е за тях. След едно такова упражнение идва друго, което е изцяло с визуални стимули, с картини, което вече дава някаква игра, детето си почива и така нататък. Така че, ако детето загуби интерес, въпреки това, може да се спре, може да се потърси в бита нещо, което все пак да напомня на детето то да седи в тази когнитивна задача. Например, ако сте стигнали до буквата Ж и детето е загубило интерес, когато излезете на разходка, можете да играете на игра, например, по надписи и реклами, които се срещат по улицата, детето да търси буквата Ж и да я намира. Или да започнете игра, в която да измисляте думи, които започват с звука Ж и съответно след това ще се направи препратка към буквата. Да. Важното много е важно да се работи с удоволствие и да няма нищо на сила. Как да направим така, че детето в един момент да се чувства уверено? Така. Да, Пак ще кажа, да разбирам. Пак ще кажа, че това да се научиш да четеш и да пишеш е изключително трудна и сложна задача. Ето защо при всеки успех ние трябва да стимулираме детето и да го похвалим. Когато детето има истински успех, когато прочете първата си буква, разпознае, когато се научи да чете с рички, то трябва да получава непрекъсната обратна връзка за това, че то може и че се справя добре. Ето защо и в самата книга, когато родителите я отгърнат, ще видя, че на много места съм си позволила да напиша: не забравяйте да похвалите детето. Това е първата му прочетена дума, или това е първата му прочетена фраза, или това е първият текст, който чете самостоятелно. Така че включително и за това сме помислили. Това е изключително важно, защото аз смятам, че овладяването на тази способност да четеш и да пишеш трябва да бъде удоволствие, не трябва да се приема като задължение, не трябва да се приема във възрастта, в която ще се ползва тази книга за всички деца. Не бива да се приема като нещо неприятно и като нещо задължително, което аз трябва да науча. Всичко трябва да бъде с удоволствие и пак казвам, да разбереш смисъла на това, че то предава някаква информация и да имаш самочувствието, че можеш да го правиш. Да. Защото това след това ще те направи добър читател. Когато ти изпитваш удоволствие от четенето, ще посегнеш и към някоя друга книга, за да научиш нещо интересно. Да. А как да проверим дали детето е разбрало смисъла на това, което е учило досега? Винаги има въпроси към тези модули, които са дадени като текстове. Винаги са дадени примерни въпроси, които да проверят дали детето
е разбрало това, което чете. Сега тук, може би, ще трябва да кажем и малко повече за това, как се формира разбирането на прочетеното. Защото когато ние овладяваме четенето, което пак казваме доста труден процес, първото нещо, което трябва да се случи е детето, сега ние гражданствено го наричаме разпознаване на буквата, детето да познава буквата. Зад това обаче има един много сложен процес, който споменах преди малко, и то е визуалния образ, буквата да се превърне в акустичен образ, което е звука. В логопедията и в психологията и в педагогиката това се нарича със сложния термин графемно-фонемно съотнасяне. Това е много трудно и много абстрактно. Отнема много време. Всеки един от нас и всеки родител, ако се върне в тези начални свои опити да чете, със сигурност ще се сети как е правил това бавно, на глас, това прехвърляне, и как е чел м-а, м-а, м-и, м-и, и после като го попита някой какво прочете, и детето започва да гледа исторически. Не защото е глупаво, а защото това е много бавно, абстрактно и трудно. Постепенно с развитието на четенето, този процес става все по-бърз и постепенно започва да се автоматизира. Освен това, едни думи се срещат много по-често, отколкото други думи. Да. И тогава детето може да погледне една дума, като думата мама, която е една от първите, освен че една от първите думи, които се появяват в детското говорене, когато то проговаря, това е една от първите думи, които се научава да чете. В първите текстове се среща много често и вижда думата мама, вече разпознава цялата дума. Не се налага да прави ма и така нататък. Тогава вече идва и втория процес, който е много важен, и той е разбирането на прочетеното. Т.е. в чисто когнитивен аспект тук върват двете неща. Прекодирането на буквите в звукове и появяването на разбирането на прочетеното. Така че не бива да се притесняват родителите, ако в началото не съществува разбирането. Тоест в книгата има кодове за проверка. Има кодове за проверка за разбирането, включително има и упражнения, в които при прочитане на думи има съвети да се обясни значението на тези думи. Думите да бъдат включени в изречения, което отново подпомага разбирането на прочетено. Да. Добре ли казвате, труден процес, пък книгата говори друго, че може да е лесно. Кога е лесно и кога е трудно? Четенето е... Тук разликата е в начина, по който ще бъде поднесена информацията и в начина, по който ще се случва тази работа с овладяването на четенето. Оттам идват нещата. Аз съм наистина твърдя, че начина, по който е поднесена информацията и начина, по който са структурирани упражненията за овладяване, наистина е лесно и достъпно. Сега това, което не споменах до този момент, е, че аз съм го работила с много деца. Тоест всичко, което предлагам, то е проверено е в практиката. И е давал резултат. Десетилетия, да. Така че по този начин е лесно. Всяко нещо, това, което казах за инструкциите, че трябва да е важно, как ще го поднесем, какво ще обясним, какво ще искаме от детето, така че да ни разбере, тогава е лесно. Ако го направим неразбираемо, ако забързаме прекалено много,
спрямо индивидуалното темпо на детето, тогава вече ще бъде много трудно. Добре, има случаи, в които детето така или иначе не може да се справи. Какви са сигналите, които родителят трябва да разчете и какво да предприеме? Когато детето не се справя, ако едно дете не се справи с овладяване на четенето Трябва ли и специалист има да някакво потърси? затруднение, да, разбрах въпроса, искам просто да обясна, Добре. че четенето, то все пак се появява след говоренето, т.е. след овладяването на умения за говорене и след овладяването на родния език на ниво устна реч. Т.е. първо ние трябва да имаме добре развита устна реч, за да си позволим да подложим на детето на овладяване на писмената реч. Има деца, които няма да се справят с овладяването на четенето, защото имат в някаква степен атипично езиково развитие. В тези случаи детето ще има особености в развитието на езика. Детето ще допуска някакви грешки в устната си реч, детето ще е проговорило по-късно и така нататък. Тоест, родителя може би вече ще знае, че е добре да се обърне към специалист-логопед за консултация, съответно за терапия и така нататък. Трябва да се има предвид, че за тези деца по правило в клиничната практика логопедите, след като приключат работата си върху овладяване на устна реч, задължително работят и върху овладяването на писмената реч, т.е. развитието на четенето и писането, преди да пуснат такова дете в първи клас. Има и една друга категория деца, които са много интересни деца, защото те са деца, които демонстрират много висок потенциал, по правило имат средна и надсредна интелигентност. Всички очакват от тях, че когато тръгнат на училище, ще бъдат отличниците на класа, но сблъсквайки се с първите си опити да научат буквите и да направят това прекодиране на буквата в фонемата, започват да изпитват много сериозни затруднения. И това са децата с дислексия. Сега, тук мога да кажа две неща. Първото е, че ако имаме едно дете на 6 годишна възраст, което изпитва такива затруднения, му е много трудно, това е задължителен повод за това родителя да се обърне към логопед-специалист, който да види каква е причината. Другото, което обаче искам да кажа, и то е много важно, е, че много често тази диагноза, то не е диагноза, то е състояние. Не обичам думата диагноза, защото нито е болест, нито е някакво нарушение. Факт, Чърчил е ходил на логопед, Точно нали? така, точно така. Но искам да кажа, че на 6 или 7 годишна възраст това е състояние, което не се дефинира, т.е. не се определя, че детето има дислексия. Това е повод специалиста да започне работа с детето и да подпомогне този процес, да види каква е причината детето да изпитва затруднения в овладяването на буквите и на писмената реч, да започне работа по превенция на дислексия, нали? Но най-ранната възраст е 8 годишната, в която се поставя тази диагноза. Защото ние трябва да дадем на детето достатъчно време за качествено образование и достатъчно време за автоматизиране на този процес. Проблема при хората с дислексия е това, че при тях не може да се автоматизира четенето и писането, но пък трябва да имаме предвид, че като за всяко едно умение и развитие на дадена способност, в широката статистическа норма хората се справят по различен начин и пак казвам, това, че един се справя по-бързо от друг, не означава, че е по-умен от него. Но има деца, които имат просто необходимостта
по-дълго време да овладяват този процес, което не означава непременно, че имат някакъв проблем. Няма лошо и, нали, специалиста обръща внимание на тези деца и работи с тях. Вие във вашата практика сте имали много такива случаи. Така да изровим от паметта някой интересен случай, да речем, някой ваш пациент да е станал министър след това. Министри нямам, а ако имам, възможно и да имам, но не са ми се обадили да ми се похвалят. Всъщност, така винаги когато говоря за това, винаги се сещам за най-така тежкия случай на дете с дислексия, с което съм се сблъсквала. Беше едно момиченце, което, когато се видяхме, беше на 9 години. За 2 години, които беше прекарала т.е. 3 години беше ходила на училище, беше стигнала до 2 клас, защото 1 клас не се повтаря. Беше сменила 4 училища за този кратък период. Беше изключително това, че не можеше изобщо да чете, не можеше да разпознава буквите. В същото време беше карана да преписва, защото като не са знаели какво да правят с нея, се карали да преписват и тя имаше умение без да може да чете и да пише, така да преписва. Ние го наричаме робско копиране, защото това е едно много тежко прерисуване на букви. Тя можеше да препише без никакъв проблем и без нито една грешка, по изключително красив начин учебник по ядрена физика, но в същото време, ако види буквата А, не можеше да я прехвърли към фонемата А. И освен, че нямаше това умение, целият този неуспех, с който се беше сблъскала, и с това, че не отговаря на очакванията на другите. Пак казвам, тук говорим за хора, които са със средна и надсредна интелигентност. Детето вижда, че не се справя. То самото започва да мисли за себе си, че е много глупаво, много неспособно, което се отразява на себеоценката, преживяванията личните. Т.е. тук има промени на емоционално-поведенческото функциониране като следствие. Изключително потиснато дете. И независимо от това, че беше стигнала до 2 клас и беше вече с 1 година по-голяма от връстниците си, нямах никакъв избор. Аз започнах от там, откъдето започва тази книга. От първата буква, от първото съотнасяне, след това от първата сричка и първата дума. Постепенно тя се научи да чете, започна да наваксва много добре. От нея може би около 2 или 3 години да започне да работи наравно с останалите ученици в класа. Това, което не се знае за тези хора е, че и бих искала да го кажа, че когато имаш дислексия, това не означава, че имаш проблем с преработката на езикова информация. Проблема е в преработката, когато четеш. Тоест, ти можеш да учиш всичко, можеш да помниш всичко. Важното е по какъв канал идва. Когато е през слушане и през устна реч, няма никакъв проблем. И така, и това момиче завърши своето средно образование и разбрах, след години срещнах майка й, че завършва медицина в Великобритания, което за мен беше едно много голямо удовлетворение. Да, чудесен пример. Чудесен пример за родители, които са в някаква тревога да видят, че има изход от ситуацията. На тези родители бих искала да кажа, тъй като вече повече от 20 години съм преподавател в Нов български университет.
15 от които работя за една програма, която е за обучение и оценяване на студенти с дислексия. И искам да им кажа, че имаме много успешни студенти с дислексия в абсолютно всички специалности на университета. Тоест дислексията не пречи на избора на професия и не пречи на бъдещата реализация на високия потенциал, който така или иначе тези хора притежават. Какви са най-честите главоболия на логопедите в днешно време? Така, съвременният свят по-различен ли от преди 20 години? Тук ще ви изненадам и ще кажа не. Мисля, че зная какво очаквате да ви отговоря и да започна да говоря за вредите и щетите, които нанасят телефони, интелекти. Да, таблети и така нататък. Всъщност главоболието е едно. И то е липсата на човешка комуникация и липсата на общуване с детето. Аз съм от логопедите, които не казват на родителя, не на телефона, не на таблета, не на компютъра. И веднага ще дам аргументация защо. Детето живее в този свят. Детето, като всяко друго човешко същество, трябва да се социализира и да функционира пълноценно в обществото. Ако обществото е дигитализирано, детето също трябва да разбира от това, иначе директно става аутсайдер. Въпросът е колко време ползва тези средства и как ги ползва. Искам да кажа, че има изключително добре направени образователни игри, които са за таблет и телефон и те са изключително развиващи на децата. Но ако ние лишаваме детето от комуникацията с нас, ако го заведем на ресторант и вместо да разговаряме с него, аз си проверявам съобщенията, баща му си търкаля Фейсбука, защото сме от миналия век, сега съвременният родител може би Инстаграм ще си търкаля или ТикТок, а детето гледа някаква шумотевица с някакво филмче, за да не ги ангажира, да им е по-лесно, тогава то вреди. Мога да ви върна, тъй като все пак се занимавам с детско развитие доста време вече, доста години. Аз помня годините преди да се дигитализираме. Дори помня годините преди да имаме персонални компютри, или то беше много трудно постижение да се случва. Тогава сме имали същите проблеми, но тогава как се случваха нещата? Детето е презадоволено с игри и играчки, седи само в стаята си и се очаква, че то ще общува с тези играчки, а родителите се занимават с нещо съвсем различно. Така че главоболието на логопеда винаги е свързано с това да говорим колко е важна човешката комуникация и колко е важно да общуваме с децата си и да говорим. И това винаги трябва да вземе превес над общуването с устройството. Да. Добре, тази книга е готова. Предполагам, че имате сериозни планове в бъдеще. Как изглежда така близкото ви бъдеще в професионален план? Какви са моите творчески планове, с други думи? Сега, след като съм толкова удовлетворена от това, че една вина, която изпитвах, направих нещо по този въпрос, да не я изпитвам и да дам от дълга си към родителите, това в никакъв случай не финализира онова, което смятам, че трябва да правим за тях. Но така или иначе, след затварянето на тази корица, по всяка вероятност
следващата една година или две ще се отдам. Имам много планове в главата си, които са свързани, все пак аз съм университетски преподавател с научни изследвания, друг тип публикации. Защо не и... конференции. Да, защо не и нова монография, която научна да напиша. Но това, което мога да кажа е, че тъй като моята кариера професионална е тръгнала от това да бъда практикуващ логопед, всъщност разработването на подобен вид методология или помагала за работа с деца винаги много ме изкушава и ми доставя огромно удоволствие, така че гледайки напред в бъдещето не затварям тази страница. Тя остава да бъде... Сега съм я открехнала и мисля, че ще продължа да работя и в тази посока. Мисля, че ще се радва аудиторията да след известно време да се появи нова ваша такава книга, полезна. На края на книгата има една грамота. Да. Когато детето я получи, какви умения ще притежава? След като прерови цялата книга, Да. какъв ще е резултата накрая? Резултата е, че първо ще може само да прочете грамотата си и пожеланието, което е отправено към него. На финала на тази книга детето ще може да чете и да пише. Детето ще е овладяло една основната пунктуация. Той ще знае какво е главна буква, какво е точка, ще знае, че изреченията се пишат отделно, но текстовете са последователни. Детето ще има вече знания, включително и за основния правопис на български език. Вътре има много упражнения, които въвеждат изписването на букви на звучни и на беззвучни, съгласни, например, когато са в края на думата, кога пишем В и кога пишем В. Упражнения за съгласуване на фразата по род и по число и по време. Така че има много упражнения. Това, че имената на хората, на държавите, на градовете се пишат с главна буква. Тоест, смятам, че това е едно ръководство за родители и деца, което наистина ще изпълни своята мисия от първата буква към първия звук до края, в който наистина са положени едни много стабилни основи на умението да четеш и да пишеш. Благодаря ви за книгата, благодаря за интервюто И аз ви благодаря.